Някой ще се крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Така, само преди да започна с клипът на Counter-Strike Condition Zero, искам да помоля всички фенове на Counter-Strike 06 и всички добри играчи на Counter-Strike 06, които уважават тази игра. Моля ви, ако се правите на прота и уважавате това, което са направили Valve и всички други хора, които са се потрудили по тази игра, как да ви кажа, ако уважават тяхната работа, закупете си продукта от Steam. Играта не струва много, така че ако се мислите за голямите прота, си теглите версиите от Zamunda на CS, просто това е смешно. Искам да ви кажа, че няма нито един добър играч на Counter-Strike, който да участва по турнири и да играе версия от Zamunda. Така че, моля ви, замислете се преди да пишете глупави коментари на клиповете. Сега нека продължим след малко с Counter-Strike Condition Zero. И така, надявам се, че това, което съм ви казал, не ви обидило, играчи на Counter-Strike 1.6, но това е гадната реалност, дами и господа. Много от вас се пишат големите прота, а си играт за Мунда игрички. Това сега нека си продължи, не искам да обиждам никой, който игра, просто искам да кажа истината. Истината боли понякога. Както казах, не искам да обиждам никой, който игра Counter-Strike 1.6. Искам да ви кажа само, че аз преди много време съм играл на тази игра. Искам да ви кажа, че според мен тази игра няма много голям смисъл. И това е защото няма голяма цел в играта, ами вечно се стреляте, разбира се, има много модове, но вечно се стреляте терористи, кънтертерористи, което не мисля, че е много смислено. И затова не уважавам толкова 1.6, колкото Condition Zero. Разбира се, 1.6 може да играят много повече хора, но според мен Condition Zero е по-добра точно поради тази причина, че има мисия, има някакъв смисъл в играта. Разбирате, не искам да обиждам никой от вас, който играе 1.6. Просто искам да ви кажа, че може би играта 1.6 много е остаряла, адски много остарява, и сега нека разкарам всички други глупости, ето ги говорех и в миналия епизод, и в принцип, но кога говоря за Counter-Strike, да разкарам глупостите. Counter-Strike 1.6, да, как да обясня, жалка е, мисъл, не мога да ви кажа точно, но ако имате добър компютър и разбира се, можете да си инсталирате по-добри игри с по-добра графика, това е ясно, че няма да играте 1.6. Някой от вас го казва това, колкото се правят неинтересни, обаче това при 90, добре, може би има 10% от хората, които наистина наистина имат силен компютър на играта 1.6, но това е рядък случай. Може още един буклук убиваме, дами господа, и се гъджа. Трябва да го победиме. Има 5 секунди и го победиме то. Бен. Вече не можехме да го победиме. Трябва с снайпер да убия някой. Добре, какво искам да кажа за 1.6? Значи, има далеч по-добри игри от Counter-Strike 1.6. С различни мисии, модове, вижте Modern Warfare 3, Call of Duty, разбира се. Тя наистина иска много... Аре сега да не казвам много синглплеер, защото някой това ще каже, аз пък имам много силен компютър, но игра на 6, защото не знам си какво. Но искам да кажа, че все пак иска компютър, нали, силен си компютър, не като на 6 каквото иска. Но разбира се, тръгва на доста компютри, които са поне от 2009 апгрейднати. Така че само искам да ви кажа, че ако искате да играте нещо хубаво и качествено, поне си апгрейдвате компютрите, нали? Или си, или най-добре ви препоръчвам, купете си един PlayStation 3, примерно, защото за Xbox трябва да си плащате мултиплеер. Купувате си го, и джойстика даже е доста удобен, и си играете мултиплеер на игрите, всички игри ви тръгват. И така, това е най-добрият избор според мен. Сега изглежда скъп, обаче не, толкова не мога да дарите 400 лева за една конзола. Само това казвам, да, ако искате си седете на компютър, и аз така правя, както виждате, да? Но виждате, че конзолите вече, повече игри има за конзоли, вижте, че първо излизат за конзолите, това е самата реалност, така че това е. Са, да продължим ли с глупостите или малко сериозно, не знам, нямам идея. Тук няма ли нещастник някакъв?
Бля, обикалям вече тук за 30 път, не мога намеря тоя кретен. То нека къде се е скрил тоя тапанар, бе? Той не случайно е ворм. Като червей се е скрил тоя букук. Не. Nope. О, ще, той е взел бомбата! Бързо. Бомб сайт Б. Бомб сайт Б, дами господа. Казва, че е взел бомбата този буклук. Някъде тук трябва да е била бомбата. И да заложи, вероятно, предполагам. Предполагам, че ще иска да заложи това нещастник тук. Това е един бомб сайт. Другия бомб сайт къде е, един господ знае. Това мап все едно някой го играл, бе. Е, бам се, бе, играл съм глава. От много време съм го играл. Та, относно коментарите сега да кажа нещо. Които казаха, че що играеш, че CS като се казва, че много жалко играе, така нататък. Защото много от вас искат да играят CS, защото това е истината. Аз не играя това. Вижте, аз повечето игри, които вие ми ги пишете, аз правя геймплей на тях, разбирате. На мен не ме интересува какво е моето мнение за играта. Важното е на мен вие да ви интересува на вас клиповете. Ако на вас ви е интересен Counter-Strike, ще снимам на Counter-Strike, разбирате? Разбира се, снимам и на игри, които са ми интересни на мене. Но за какво ми е да правя на игри, които няма да ви харесат на вас? Това е глупаво според мене. Че имаш един? Добре, обих един кретен с снайпер, вече трябва да съм изпълнил. Къде го видях? Майка ви. Тук трябва да е това. Знам на къде е това. Май. Аз се бем браточка. Аз съм убеден къде. Май. Надявам се, че знам. Натам, към нашата база сигурно. Само един или двама. Малко ще ми е трудно го бия толкова далеч с пистолета. Пази ме, Букук. Не, бам се, пич, помагай. Майка, дай. Yes! Добре. Успяхме, брато. Добре. Да, както казах, правя геймплей на игри, които ви харесват на вас повече, отколкото на мен. А и така и на мен започва да ми харесват игрите, като почвам да правя клипове на тях. Нали, сега относно всички пичове, които ще коментират. Толкова как говори за CS, като тя никога няма да старе. Това е вярно, CS е класика и никога няма да спре да си играе. Разбира се, надявам се, че ще... се някоя година ще спре да си играе на Counter-Strike, защото вижте графика за какво става въпрос. Но... Добре, представете си сега някой да играе тук на Duke Nukem 3D. Да има ли ви стане смешно с такава графика? И да няма смисъл играта. Minecraft много хора играят, защото има смисъл играта, не защото е добра графика. В кавички. Тук направо ги насрах тия, бе. Ей, абе, чето аз ви насрах тук всичките, бе. Бати, добрия съм. И добре, връщаме се малко с ебати лигавщината, дами и господа. И така, тук съм всички изверги. Аз съм господин Гошко. И не ще играя на моят любим мап. Къде ще добия на Инферно или Итали? Това е тъп тайт. Май не съм го играл. Май да пробваме с Итали, защото съм добър на него. Малко. Да изберем някакъв фич с добро оръжие, но тук няма ни един, бе, гледайте, бе, абсолютно. Вижте, какво ще ги коментира, аре бе за футбола. Няма ви коментираме, пичо, бе, няма ви коментираме, вие сте луди от всякъде, по-луди сте от мене, ей! Сега, както казах, това е нещо с пародия, така че затова гощето ми е толкова сладко, като на Chipmunks, почти. Ча им писа задачите първо, ама. Първата игра ми трябва да разучим. 6 човека ги изнасям, 2 са снайпер, добре, и 4 заложника. Е, вижте колко готин е Италито тук. Това трябва да го признаете, вижте. Много по-добър от на 1.6. Е, някой от вас разбира, ще каже, че тук е много тъп и не трябва да го променя. На мен е кефи. Матияки. Любимата ми песен, дами, защото това е толкова готина песен, че просто не ми се коментира. Вижте за това въпрос. Това майка.
Брато, дай да ги пазим тия букукери, бе, нема да. Не им се даваме на терористите толкова лесно. Давай! Айде! Ще ги заобиколим тя. Ще ги заобиколим. Абе, ние ще ги заобиколим лесно, ама. Не, няма ги заобиколим. Убийте го това така. Иди. Успяхме. Как го пребах този нещастник? Ха-ха, смешник! Леле! Вземем едно магнумче, а.к.а. AWP. Известно като AVP. Не знам защо така му викате, ама сигурно защото така се казва оръжието. Нямам. То нагоре целих вече, бе. О, мерника ми не беше точно върху това, бе, пичове. И пички. Аааа, знам, че има гледат момичета. Аааа, две момичета. Те от Мокос, много съм жалък. Не, бам се. Не, бам се, бе. Те от Мокос не са толкова жалки, не ми гледат и бъде. Шегом се, омага. Нещо тука зацепи, бе, бага го газа. Амен, дай, амен. Няма ти потопеш, ти помага ли, смешник? Ха-ха! Нещастник. Тук в Condition Zero, какво ново имаше, не си спомням, нищо ново май нямаше, доколко си спомням. Иначе най-готиното нещо, което тук никой не го ползва, Night Vision. Мисля, тук в Counter-Strike няма голям смисъл, това обаче в Modern Warfare има голям смисъл. Тук, често казвам, наистина не съм гледал някой да ползва Night Vision. Даже някои хора не знам, че има такова нещо в Counter-Strike. Което още по-смешно. О, е, всичко е оригинално, бе, брато. Вика, всичко е като хората, те го най-баха в газа това. Бах ти, сурдите. Тъка. Маки, абе, то като циганин в храсти, бе, то камуфлаж ли има, бе? Той има камуфлаж, бах ти кретена. Аре, бе. Е, любимата ми песен. Слушайте за постава, прозвам, Юсо, класик. Ай, жалката песен е. Леле. Сега па някой дето слуша опера ще ми каже. Е, ти не обичаваш операта! А! Нека се замислим сериозно. Кой в наше време слуша опера? То е някакви кючес. Е, бат, ти си по-крив от мене, бе, брато. Има един от моят клас, дето за първ път, кога играеш CS2, играеш по-бър от това, бе, гледайте го, бе. А, бе, ти тъпи си, бе, брато. Е, браво, бе. Абе, много ме дрази. На тоя CS мерника е разширен като путка на млада студентка, бе. С нож тръгна, бе. Ти си по-жалък от мене, бе, брато. Аз и мислих, че съм бил жалък. Добре, бе, браточки. Добре, бе. Това съм ви дал майките. Аре, минаваме сега тук. Убивам трима педофили. Тук, значи, сега ще ви кажа каква разликата между някои мапове. Само за тия, които играят скоро CS, макар че не ми се вярва да има такива, де. Значи мафовете, които са CS, в повечето случаи са с заложници. Тези, които са с D, са с бомба. В повечето случаи, даже май във всички случаи. И това е основното, което ви запомни. А, папа, вие тъпили сте, бе! Още един. А, така е! Е, минахме тази глупост, бе. И давам сега с тази епизод номер някой си и се видим скоро в епизод някой си. Това е всичко от мен и надявам се тия пичове тук да убият някой.